То как се е натикал, брачена, гледай какво прави. Ба, твоята майка и буклуката ева. Гледай какво става. То само за нашата полиция. Ба, твоята мама е ненормални като ева. Гледай какво става. От едното платно в другото. От другото платно в другото. Неговата мама и сърбина му е в ям. Обаче иначе държи пътя горе-долу. Бах, твоята мама е в лекова. Артик лекова? Аз ще отива на бензостанцията кафе да пи. Чакай да го видим. Бах, твоята мама и ръката ми дига. Така се е натикал този врачет. Неговата майка. Неговата майка така се е натикал.